Покрай сухото гори и мокрото. Така стана с хасковските овцевъди. Те го отнесоха. Заради отпора на една ферма. Заинатиха се стопаните и не пуснаха ветеринарите да вземат кръвни проби и установят има или няма чума по овцете. Те се подкрепеха, забележете, от самишленици, както официалните власти ги нарекоха. Да си кажем направо, никакви самишленици не са това, а нарушители на закона, които дори вандалстваха с автомобила на Българската агенция за безопасност на храните. И разбира се, това било гарнирано с ругатни към злодеите ветеринари. И докато родната прокуратура си каже тежката дума за това деяние, Европейската комисия, без да си поплюва, ни цапардоса. Както си е по закон. Вместо 7 погранични общини с рестрикции заради болестта, зоната се разшири до цели 3 области, включително и Хасковската. Нищо, че там чума по овцете не е установена. Заради фермата в Болярово, чието стопани заместиха баба Дора в медийното пространство. Не та не да се вземат проби за серологични изследвания. 11 животни умря, склониха за проверка на края, но сами си сложиха диагноза. Преяли били животните. Ветеринарите хич не споделят това. Така или иначе, Европейската комисия разшири областите с рестрикция, като не щеш мира, нати секира. Хасковската област влезе в черния списък барабар с Ямболската и Бургаската. Защо се стигна до тук? С бели ръкавици се пипаше. Чудно, защо не се приложи законът и да се направят необходимите изследвания в Болярово. Защо двама души направиха заложници на ината си всички овцевъди от Хасковско? Овцевъдите, естествено, недоволстват. Те и без това едва вързват двата края. И сега забрана за търговия извън областта, забрана за транспортиране на животни. Як удар върху тънката кесия и възмущение от европейското наказание. Къде бяха обаче тези недоволни от санкциите? Защо не бяха самишленици на ветеринарите, а станаха самишленици на онези, които не ги пуснаха да си вършат работата в съмнителните ферми? Защо се събираха в купум на протести, въпреки че това е опасност за разпространението на болестта? Е сега да споделят рестрикциите и да не мърморят. Българинът взе да пътува из Европата. И много цъка, като се сблъска със среда там, с безпрекословното изпълнение на закона. Там стриктно играе според местната тояга, иначе дълбоко му обръкват в джоба, но пак си е същият, като се върне у дома. Те ще ми кажат на мене, че има чума по овцете. Някакви си европейски експерти били потвърдили. Да, има чума. Ама те сигурно ги подозират, играят с нашите за вера някаква европейска. Не казват истината. Всички станаха специалисти. Открити били антитела в някои овце, ама това не било болест. Те просто били имунизирани, да затова показвали антитела. Нищо, че учените казват, ваксина за чумата по овцете и козите няма и не се използва. Тоест, антитела има единствено в проболедували животни. Криза на доверието в институциите у нас избухна около трагични в страната ни инциденти. Лешоядското политическо поведение, да се сее недоверие и да се жънат дивиденти е във вихъра си. Това се промъкна и в сагата с истериите около фермите, та ветеринарите, представители на властта, да подсмърчат около побеснели тълпи. А същите тези тълпи трябва да понесат отговорност за евентуалното разрастване на чумата, за икономическите загуби. Но не, утре те ще бъдат отново по площадите, като професионални протестиращи, ако страната пламне в чума по овцете. Да се чуди човек, нали овчарите вече са овцевъди? Нали онези овчари, които нощем в Балкана, край огньовете, са си разказвали страховити истории за вампири и таласъми, останаха в писанията на Захари Стоянов.